Горд съм от това, че тази обиколка се нарежда като една от първите в Европа. Заедно с тези на Франция, Белгия и Италия. През далечната 1924 година на 21 август 21 състезатели с 21 км в час правят първата колездачна обиколка на България. От тогава до днес нашата колездачна обиколка се утвърди като състезание с заслужен международен авторитет, което привлича спортисти от цял свят. През годините са участвали много отбори от 48 държави, от 4 континента. Участвали са 5 олимпийски и 11 световни шампиони. Това ви го пожелавам и на вас. Аз нямам право на избор, трябва и двете ги следва. Доказателство, че пионерите на българското колездене успяха да предадат своя ентусиазъм на поколенията след тях е това, което прави днес. Колездачната обиколка на България. Днес ли сте техните достойни наследници? Независимо дали сте участници, дали сте организатори, дали подкрепите асоциацията, независимо дали сте любители, всички вие допринасяте за духа на колезденето и за духа на една добра традиция. Разбира се, и осигурявате устойчивост от нейното развитие. Успехът на колездачната обиколка се дължи именно на приемствеността, на постоянството, на обединените усилия на хиляди достойни българи. За пореден път повече от 19 отбора от страната и чужбина ще тръгнат по пътищата на България. Освен да премерят сили, те ще имат възможност да се насладят на красивата природа на България, на тези прекрасни кътчета, които ние имаме и ще покажем. На културните, на историческите забележителности на нашата прекрасна държава. Вярвам, че участниците ще запазят добри спомени от това изключително събитие. Вярвам, че всички отново и отново ще се връщат обратно в нашата красива България. Убеден съм, че ще има високи спортни постижения. От мъжки труд, фейерплей, Иван Завещака и легенди на обиколка. Ивайло Габровски, Боян Коцев, Енчо Стайко, Христо Зайков, Павел Шуман. Техният пример е чудесен, достойни мотивиран. Той показва пътя на младите таланти, които се включват активно с колезденето, както като професионализъм, така и като любители. Волята за победа, дисциплината и солидарността на всички участници са от тези добри примери, които младите българи ще припознаят и ще възпроизведат. Нека колездачната обиколка на България донесе на всички вас удоволствие, приятни мигове на добър час! Уважаеми приятели, сега предстои официално да облечем 4-мата най-достойни, които се представиха вчера най-добре от своите колеги на първия пробег, който не се включва в генералното класиране. Тук при нас ще облечем 4-мата носители на различните планелки. Нека при нас повяда носителят на бялата планелка на старта на 62-та международна колездачна обиколка на България Самуел Хорсман от Швейцария. To accept the white jersey is Samuel Horstman from the Swiss national team. Welcome to the podium. Неговата планелка ще бъде облечена от президентът на Българския колездачен съюз, господин Петър Бончев. The jersey will be awarded by the Bulgarian Cycling Union President, Peter Bonchev. Идва ред на бялата фланелка на червени точки за най-добър катерач Йован Желавица от Сърбия. For the purple gold jersey, Jovan Želavica from the Serbian national team. Неговата фланелка ще бъде връчена от господин Никола Треян, изпълнителен директор на генералния спонсор на 62-та родна колездачна обиколка на България Аурубис. The jersey will be presented by Nicolas Trean, Executive Director of the General Sponsor Aurubis. Няма целувките и се
се лута. За да получи своята зелена фланелка за най-активен състезател, още на старта, Алесандро Малагути Хемос Троян. The green jersey for most active rider goes to Alessandro Malaguti from Hemos Troyan. Неговата зелена фланелка ще бъде облечена лично от спортният министър на България, господин Свирид Нейков. The jersey will be presented by the Minister of Sport, Свирид Нейков. Добре ли са? За троянски отбор. С този знак отзад е просто синя зона. И за финал, преди финала на тази церемония, жълтата фланелка. Тя ще бъде облечена лично от президентът на Република България Арман Камишев. На Росен Плевнелиев ще връчи на състезателят от Астана Арман Камишев, който вчера заслужи това да тръгне с нея на 62-та международна колездачна обиколка на България. Arman Kamyshev will wear the yellow jersey for the leader category. It will be presented by the President of Bulgaria. Сега президентът на Българският колездачен съюз, господин Петър Бончев, иска да връчи нещо друго на двамата официални гости, на патронът на тази обиколка, господин Плевнелиев и на министърът на спорта, господин Нейков. Поляво ли ще им връчи? Какво ще им подари велосипед? Гадно балканче вече. Президента втори велосипед. Това ще е седмия му велосипед, както стана ясно. Това е с таблетът снима. Стига, много реклама вече. Имаш още 10 минути. Няма да има нужда да шарим това. Трябва да си купиш монопорт. И сега остана само най-важното за днес. Самият старт, който ще бъде даден лично от господин Росен Плевнелиев. Кой ще каже? Старт! Това не ни трябва, нали? Аз мисля, че с пистолет ще бъде. Шапка не е да се пече. Лади, какво прави там са? Иска да влезе в всички новини. Звук човек.